И здравейте хора, аз съм Делкилара и в днешното видео ще играем Fortnite, именно Chapter 5. Да, нека да започваме. Момент ми дайте. Както забелязвате, има нов сезон. Виждате отзад някакъв самолет, още един самолет, тук битки. Ами да, Disney сезона е тук. Именно Star Wars, като мен лично ме кефи. Star Wars-а. Нека да видим Battle Pass-овете. Ето Star Wars. Така, първо Lego Pass-а. Както виждате, именно другото е просто такива нещата поти. Само скинна е готин. Това е единственото интересно в Battle Pass-а. Негото Music Pass-а е на Сабрина, което ме кефи. Музиката ме кефи. Някои музики не ме кефат, други не ме кефат. И да, към Emoji Pass-а. Тук този скин е брутален. Лично ме кефи. И тази версия му е хубава. Това е най-хубавия скин, човече, би го цъкал 300 пъти. Даже милион пъти, много ме кефи. Както виждаме крила тук и се вижда до този скин, който е брутален. И с неговата зелена версия. И съм го взел целия Battle Pass, защото той принципно е стар. Този скин от OG накрая е подобен на този. Равенпул. Това е... не знам, нека в Deadpool. Да, нека ви покажа Battle Pass. Това е интересното. Така, влизаме на Battle Pass. Какво виждаме? Някаква. Не е лошо, но не бих играл. Мене лично не ме кефи, но не е лош. Все пак е Star Wars. Да, виждаме тук кирки. Мали, що за големи кирки, бе? Погледнете ги. Не е лошо. Това е готино. Да. Минаваме към втори стил. Това вече бих отсъкал. И така е по-готино. Тук V-Bucks карти, както знаете. Раницата и не е лоша. Това е брутално. Тук минаваме към следващия скин. Не е лош. Така е по-добре. Така е по-добре. Какво е това? Това е 10 от 10 глайдер. 10 от 10 ви давам, хора, за този глайдер. V-Bucks, такива емоучета. Картина, която мене не ме кефи. Пак готина версия, картина, V-Bucks. Това е готино. На раница, кирката, човече, бих я цъкал. Ще е смисъл интересна. И тук е женския чубак. Чубак, човече. Чубак. Виж. V-Bucks. Тук музики. Това. Погледнете кирката, лапа. Мене ме кефи. Тук глайдера много е космат. Да видим танца. Не е лошо. Тук... не, тези плитки. Ужас. Ужас. Не, плитките ги мраза. Не ги мраза, но погледнете го колко е странно. Така е 10. 0 от 10. 10 от 10. И тая е хубава, която ще я взема. Що не, V-Bucks. Време за най-хубавия скин. Що за извънземно това ми кажете? Мисъл, погледнете го. Вижте го какъв е сбръчкан и прилича на Стафида. Но би го цъкал, що не? Защото от Star Wars. Мале, човек, погледнете го, бе.
V-Bucks. Добре. Кирката му е 10 от 10. Мен много ме кефи. Оценявам я 10 от 10. Рапа. Това е ново. Принципно не беше така да виждаш. И не е лош. Това глайдер ли? Да, 10 от 10 за него и скина. Не е лош. Да, тук я да видим. Това е брутално. Барабани не ни интересува. Мали, какъв е грозен. Но не е лош. В момент ми дайте. Ами да, не е лоша, ама не и моето. Тук не сме го разкрили още. Този скин, човече, е брутален. Бих го играл. И да, това е Battle Pass общо взето. Star Wars-чето. Мапа ще ви го покажа в игра. Да, първо малко влизаме на едно в едно. Да загрееме малко. Именно ми трябва да загрея. Защото иначе ще ме мачкат. Все пак аз искам там да ги кърта, не да ме мачкат. Какво да загрееме? Това. Пускаме. Ето да ви покажа шопа. Между другото, не вярвайте, че ви дават скинове безплатни, защото... Чайте, ще ми се такова. Аз пробвах онова. На Запола. Он е ютубър Запола. Пробвах го това, дет беше снимал на шорт, че може да вземеш безплатен скин. Ами пълна измама. Направих си Disney акаунт, нищо не стана. Влизам в Fortnite, нищо не стана. И това в 2 часа през нощта, даже 3. Като на другия ден бях на училище, хора. На училище. И да. Сабрина, какво става? Чай. Какво е това пистолет, човече? Дай нещо по-стандартно, бе. Дай. Аре, това е SMG. Опа. И това. Айде. То е лепна. Добре. Първе вече го убихме. В много време не съм играл и затова. И трябва да убивам малко. Ще загреем малко. Вижте как не мога да едитна. Ако си пусна хака... Хайде, пускаме хак. Чайте, че ми пада телефон само. Искате ли да пуснем хака? Пускаме го. Билдинг. Къде беше билдинг? Пропусна го. Билдинг. База копчетата. Билдинг. Супер едит. И гледайте сега какво става. Гледайте едит. Гей. Едитва като не видял. Ама е странно. Като не си играл от много време с едита. Що ме уби, бе? Заставай, бе! Мишка! Добре, тръгваме, ай! Само
да си оправя това. Не мога, бе, хора, не мога да играя с него, не мога, бе. Не мога. Няма шанс да играя с него. Building. Simple Edit. Super Edit. Building. Къде е, бе? Оня левна. Къде е, бе? Забравих къде е. Сука, Building. Ето, бе, ето. Оф, и сега да я да видим. Виж сега да ви покажа нещо. Вижте, например, като някой иска да ви убие. Правите един чайт, че то няма место, бе. Отиваме тук. Правите си един нормален бокс. Отваряте тук така. Така. Сега гледайте. Гледайте внимателно. Тук и тук. След това качате и цъкате G. И буквално се личи с едно нормален бокс. И всъщност тук мога да гледате. И след това бум, бум. И го убивате. Да. И то е левно. Ебат слабите мишки, бе. Това си го постигаме. Аре, бе. Хора, няма да се бавиме. Пускаме Battle Royale директно. Така, оп, нещо от Battle Pass. Окей, раничка. Не ми дава да го цъкна. Ето. Пускаме Battle. Адвайте ме хора в Fortnite, ще цъкаме, айде, дайте. Само погледнете, че съм моля. Виждате ли го долу? Ако не го виждате, 1,59. Аз по това време заснемам видео. Написах в канала ми публикация, публикувах за това видео, но вие още в момента, който съм го качил, допреди около час, не върху около час, около 10-15 минути, 20. Преди това, разбира се, трябваше да подсъкам малко, смисъл да разгледам, да ми се оправи сезона, защото принципно мисля, че
всеки сезон първо ми бъгва малко. Както виждате сега. Има нови оръжия, Star Wars оръжия, като е това. Вижте, оп. Може да спами. Бие 420, както сами видяхте. Отиваме така. Чувате ли музичката? Чувате ли? Къде е скачам? Между другото, интересно ми какво е това, бе? Скачаме си на нашето място. Това си е лично моето място. Аз си кацам там. Може има Star Wars медула на Дарт Вейдър ли беше? И да. В ужас има хора. Изглежда, че няма стигна до там. Не, ще стигне. Той сигурно ще каса някъде там. Стига, човече. И друг. Скачаме на чест. И ги мачкаме докато още кацат. Вижте сега как е бъгнал и хода като NPC. Не искам, бе. Може ли ми се падне пистолетче? Добре, май се тръгнаха. Не, тук е. Да, оръжие. Добре. Скарай се. Махаме се. Не може. Няма да му убиете още първата игра. Отиваме за меч. Сега ще вземем един меч. Я моля ви стрелям. Имаме безкрайно патрони на оръжието, което е добре. Влизаме при това. Бат, не мога билдвам. Айде, просто ме уби. То се е видяло. В смисъл, маля как му назад. Това ще ви покажа още една игра, ще бегаме на револт. Ще се ядосвам. Гледайте какво има. Има самолети. Пуснах публикацията с снимката на самолет, като бях го взел. Снайпнаха го. Снайпче. Какво получи, бе, приятел? Ми взе чик-чика. Чик-чик. Да! Човече. Аз съм жаден. Искам да пия вода, ама видеото ще стане много дълго. Искам лайф. Аре бе, YouTube, поправете ми лайфовете, моля ви, бе. Ако сега бях на лайф, щях да... В смисъл, да такова. Да си пусна лайфа, да гледате хора екрана. Аз може да отида спокойно до туалетната за вода. Ето, Дарт Вейдър. Опа, приятел, какво става? Да кацнем ли при Дарт Вейдър? Ще кацаме там. Макар че е далече,
Ще скочим при Дарт Вейдър. Айде, Дърт Вейдър. Скачаме там. Вижте, спамите спейса, чуете ли? Спамите спейса. И вижте, че се движите. Така сте някак една идея по-бавни. Може да погледнете. Аз от тук трябва да мина... чак до там. Аз няма да стигна, ще трябва да скоча тук. Давайте. Гледайте, има хора. И този иска да отиде там. Скачам тук долу, то се е видяло. Няма да успеем до там. Гледайте, че има още 800 метра до там. Сега всичките прота ще се изсипали тук, защото не са стигнали. Гледайте как бъгва. Защо тук има перални вече? Това не го помня. Човече, липсват ми старите помпи, те не са толкова хубави. Не са лоши, в смисъл погледнете ги. Да, хубаво е да има безкрайно патрони, но не са толкова хубави. Хайде, дайте си моето момче. Така. Лошото е, че прегряват оръжията. Видяхте ли как ми светнаха очите на скина? Опа, още. Идват още. Още идват за... И другите го искат това. Ще закинете, мишки. Отидем за натрупа.
Ти си, бе. То беше бати бот. Чай, това злато ли беше? Идва някой със самолет. Ще го подпалим. Подпалих ли ме ли го, бе? Бате, какво е това прасе, бе, човече? Мисля, че тук изтрепахме всички. Точно сега ли ще бъгва, бе? Изгуби го, къде отиде? Така. Отиваме сега в този град. G-класите са готини. Търсим хора за убиване. Чайте, че имах слунка на гърлото. Дай газ, газ! Защо пода е златен? Хора няма ли... Причуни ми се и някой ми стреляше. Оп, снайперчета, я да ги видя.
Погледнете, цъкаме. Ева ти бъгналата машина. Там нещо го гърми. Не бе! Гледайте, сега правим трикчето. Трябва изцяло да наше всичко. Опа, айде. Готови сме. Ето, готови сме. Сега никой не може да ни открие. О, не, да идва и да не идва, няма да проверя тук. Така, мога виждаме. О, не, е тук някъде. Апа, вижте, гледаме. Виждаме всичко. Онзи си трябва някъде. Тива някъде. Опа, стрелят се там. А то зоната е натам. Онзи идва насам. Опа, тук е. Ето го. Оп, ето го. Видяхте ли? И това са не забележи. Не, то не забеляза. То обаче силния, той не забеляза. Ако не беше чупил, нямаше да ни забележи. Я да видя видеото колко време. Еми хора, това ще видят от мен. Аз бях Делкиора. Вие сте моите фенове, например. И да, чао, абонирайте се канал и лайквайте видеята и шортовете и се абонирайте, за да станем 100 абоната. Чао!